Здравейте, потребители на Вебоксен, тук при мен са Куки, мен и Дитко. Няма ги. Здравейте. Много слабо каза. Да, Дитко вече от BG Gaming. Парти Time. Да, това ще бъде малко инфо, плюс томбола. Томбола за дизайн, естествено. Как да се запишете? Пишете запис и се сабскрайзвате за нас в YouTube. И оттам ще ви теглим от нашите абонати. Да, които са се абонирали, но Който не се е абонирал, ще го супата и няма да има. да, значи това ни е профила. Също така ще направим дизайн същия като нашия във VBOX, който е. Да, много с кръгчето, въпреки че се рендва 1 час, Така че има шанс да спечелим. има много голям шанс да спечелите. Значи пишете запис, отдолу значи това клип ще бъде и в YouTube и в VBOX-а. Как да се запишете? Пишете запис. Сега ще покажа на този клип, къде да се преместим ли. Да, няма да се преместим, но ще качваме и в двата сайта едни и същи клипове. Който иска да ни гледа от YouTube, който иска да ни гледа от VBOX-а. Пишете така. Запис, тире и си пишете както се в това. В YouTube. Да, пишете си името в YouTube. И пишете така YouTube, за да знаеме. Да, това е. Само малко инфо. Новата версия на The Bulgarian Sprint вече е почти готова или готова е вече, не И знам. в момента правим още един нов як мап, който ще излезе, може би, след 1-2 дена. Да, сега да го пазим ли в тайна? Сега може да го запазим в тайна. Нова як, хорор мап е. Само това ще кажем сега. Защото гледах много мапове в интернет, ни един не беше толкова страшен. Ще ви хареса мапа, 100% съм сигурен. Ако сте фенове на хорор. Да, какво ви кажем още? The Bulgarian Sprint... Мапа е по идея на Дитко. Да, за което го приехме в това, защото дава много хубави идеи. Ай, да. И сега да ви кажа за още едно нещо. The Bulgarian Sprint версия 2 ще излезне. Ние сме готови с нея, нали? Да, само остава да я качим в Mediafire. Да, няма, ще сложим някаква музичка там и долу ще има линковете, няма пак да правим такъв трейлър, защото то трейлър се рендва 2 часа. Или ще правим. Ще видим. Стига с този клип. Да, това ще бъде информацията. Чао от мен. След мен. Окей.